в Народна библиотека Иван Вазов в Пловдив в присъствието на множество граждани и общественици бе открита международната изложба «Южноамериканската чувствителност през обектива на младите фотографи от Аржентина». В нея са представени 30 творби – художествена фотография на 12 прохождащи фотографии. На откриването присъства и българският посланник в Аржентина Максим Гайтанджиев, който бе там в качеството си на приятел на организаторите и на любител на изкуството. Завладява с темите, завладява с онова, което тези млади хора между 16 и 20 години виждат в света и го пресъздават. Силно впечатление ми прави един фотос, който отразява една много стара атмосфера в Буенос Айрес, което е нещо реално и днес. Това е една уличка, където са снимани онези стари къщи, в които са пристигали и са отсядали мигрантите, докато намерят своето място в аржентинското общество. По официални данни в момента в Аржентина живеят над 35 000 потомци на български емигранти. Идеята за изложбата се ражда при срещата на Георги Найденов с Ерика Колев, аржентинска гражданка с български корени. За участието в проекта «Светът без грим» организаторите са подготвили и дипломи за всичките 12 млади фотографи. С тази изложба те искат да покажат един по-различен поглед за Аржентина. Защото Аржентина за нас е футбол, волейбол, Антарктида. Аржентина е все пак една голяма по територия държава, тази млада нация, една страна на имигрантите. В тази изложба най-много ме развълнува личният поглед и личният почерк на творците. Изложбата е една от първите прояви по договора за сътрудничество между Фондация Помогни на нуждаещите се и Аржентино-българската фондация в Буенос Айрес. Като нейно продължение ще бъде предстоящата самостоятелна изложба в аржентинската столица на видния пловдивски фотограф Стоян Илиев. В града под тапетата фотовернисажа за Аржентина през 21 век ще остане до 15 август, след което ще отпътува за Пещера и Сопот.